Здравейте, пичове, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ще видите едно много тежко сумо, но няма да издавам кой е спечелил, след като го изгледате сами ще разберете. Също така тази вечер от 20.00 съм нажил в Twitch, линк към него ще може да откриете долу в описанието. А преди да започнем, не забравяйте да струшите лайк бутона. Погледнете сега с каква глупост е монстъра. Ето го! И някой друг! Леле! Ужас, ужас! Добре. Погледнете ни отбора. Два маршала и по-скоро три. И някакви други олигофренски коли. Крадеце с някакъв много тежък джип, който направо ме размаза. Така. Чакайте. Правя си захода. И сега... Ей така, блъскаме колкото имаме сила. Можем ли да изблъскаме някой извън кръга? Не. Окей. Не, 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 не! Втори рунд. Надявам се да бъде по-успешен от първия. Про! Пази ме, защото нашия отбор също ме бута. Така. Ле-ле! То катастрофите започнаха още от сега. Тук едва ли ще успеем да избутаме някой? Всъщност, защо пък не? Господин Турбо! Какъв срам само за него! Беше първата жертва. И още доста обаче. Някой се опитва да ме преследва. Така ще изчакам. И сега с тежка газ се врязвам в крадеца. Не успях да го обърна. Не! Добре, оцелях. Ще мина отсам. Някой тръгна зад мен. Кой може? Окей, чакайте да си направя път тук, че времето изтича лека по лека. О, ударих се в маршала. Обърнете го, давай, давай, навън! Ей! Не знам как нашия оцеля. Това беше странно. Леле, колата се прихлъзна. Минавам отсам, тъй като няма никой е по-сейф. Оу! Някой ме видя обаче. Така, тежък сблъсък, леле, каква катастрофа само. Опитвам се да се задържа вътре. Успях, обаче останахме само аз и куцака от нашите. Което ще рече, че ще бъде адски трудно да спечелим. Така, някой умря, докато ме преследва. Излез, излез! Сам срещу четирима. Ей, това голямо момче. Исках да го нокаутна. Добре, че съм по-бърз с моята кола. Ей, къде се завряг, бе? Не! Не ми стигна. Ей, за толкова. Този рун добре се справи с пазането. Моят отбор е с човек по-малко. Вън! Турбото сега е предпазлив. Не му се умира веднага.
А, един от техните вече умря. Крадеца, супер! Най-любимият ми човек умря. Това да се чува. Оле-ле! Чакайте да се засиля. И когато времето започне да изтича, влизаме с мръсна газ. Оу! Окей! Давайте към другия кръг. Бого загина. Бого! Защо така? Леле, леле, леле! Отбора ми! Има някой зад мен. Удри! Отвън, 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 отвън! Yes! Успях да го убия. Чакайте, чакайте, аз искам да съм последен. Пак сме с човек по-малко. А така, върви назад, върви. Мръсна газ! Изкарайте го, този маршал! Кой умря? Добре, вече сме с равни сили. Давайте, момчета, можем. Никой не дойде след мен. Аха. Не е дошъл друг път. Дедшот, разкарай се! Влез, влез, маршале! Супер! Убихме двама. И сега сме трима на двама. Отново водим. Ето тук преди загинах. Кой тръгна след мен? А. Този с този голям автомобил. Къде е тръгнал, не знам. Турбо загина. И трима на един. Това трябва да бъде изи. Веско БГ. Минавам от сам. То някой просто може да се жертва. Изчезни от тук. Стой, добре. Задържах го отвън. Изпечелихме. Уху-ху-ху! 3, 2, 1. Давайте. Пак с човек повече, ах тия гадини такива. Някой реши да влезе с скокчето. Можем ли да убием някой още в самото начало? Не. Имаше вероятност, но... трудничко беше. Ай, опитах се да го закача отзад. Уоу! Ей, там колко хора измряха само. Добре, заслужаваше си. Трима от тях срещу двама за нас. Крадеца направо ми разглоби колата. Ужас! Колко части само изхвърчаха от нея. Четирима на четирима. Това е мега мазната засилка. И няма що. Ударих се в някой много зле. Не, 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 не си го и помислите. Насам. Насам. Сега чакаме само времето. Просто загина.
Про. Даде всичко от себе си. Два маршала от моя отбор, които не знам колко могат да ми помогнат. Абе, помогнаха те! Кой умря? Турбо! Ха-ха! Това беше готино. И още един умря. Супер! Остана крадеца и Емил. А така, а така, скочи, скочи! А! Не успях! Падни бе! Не, не, не! Монстър е, монстър е! Дръж го отвън! Как? Кво? Защо? Ай, сега ще се жертваме! Пак сме трима на един и пак същият поинт там. Няма да му позволим. Това ще бъде GG. Някой да влезе просто вътре. Добре, чакай, коцак. Айде! Оу! Ах ти, колко си нагъл! Двама на един. Леле, внимавай с този скок, монстъре. Стой! Стой в кръга! Стой в кръга! Излизай от кръга! А така, стой отвън! Йес! И? Матчвинър! Браво, момчета! Това беше краят на днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!